Не знам дали в доклада на Световната банка пише кога ще въведем еврото, но за еврото ще поговорим в следващите няколко минути от денят започва. Еврото, общата европейска валута, е начин да сме заедно, независимо от икономическите трудности. Това твърди Томас Клау, който е директор на Европейския съвет по външна политика. Твърде оспорваното напоследък платежно средство дава шанс на хората в България да си намерят работа, да се предпазят от инфлацията, въобще да живеят по-добре. Това казва той в интервю за Даниил Глишев и Николай Каракашев. Специално за денят започва. Вижте го. България официално се стреми към еврото, но кризата преди всичко попречи на присъединяването ни. Има ли гаранции, че ускореното ни приемане на европейската валута ще доведе инвеститорите и ще помогне на обикновените домакинства? Мисля, че ангажимента на българското правителство за присъединяване към еврозоната по-късно през това десетилетие е психологически и икономически твърде важен факт, особено за чуждите инвеститори и дори за българските предприемачи. Защото това е решение на цялата политическа класа, а това значи населението, което е гласувало за тях. Да, ние искаме да прислоним България не само в Съюза, но и в най-интегрираната му част. Това, което е еврозоната. В частност, ако страната ви реши, както се е случвало в други нови страни членки, да заяви, да, имаме задължение по договорите за присъединяване да приемем еврото, но в действителност то не ни е нужно, ще продължаваме по нашия си начин и в края на краища няма да го приемем. Знаете, че това е възможно. Швеция уж се присъедини, но не съвсем. Но това значи, че такива страни не правят всичко във възможностите си да са наистина част от съвкупността Европа. Същевременно намирам, че много от инвеститорите не знаят много за България. Повечето от хората, които биха докарали тук средства, които биха помогнали на икономиката и растежа, са такива, които и да са идвали тук, да са чели статии за вас, все пак имат повърхностен поглед. И по този начин те настояват. Да, България има ангажимент да влезе в еврозоната, това трябва да стане колкото е възможно по-бързо и примерно бързо са необходими реформи. Но могат и да ви кажат, не се интересуваме, това не е важно, страната не е толкова голяма. И няма да сте част от защитената част от Европа. А че сте част от нея показва дори простия факт, че само преди няколко дни беше създадено нещо ново. Механизма за подкрепа, който ще е перманентен и който означава, че страни, оказали се в сериозни затруднения на финансовите пазари, независимо дали с дълг или с икономиката си, ще получават помощ от другите за реформите си. Това е новото. И защо има еврото на нашите граждани, на хората с ниски доходи, на Иван и Мария, примерно? Това е добър въпрос и знаете ли, в страните решили вече да се присъединят към еврото, много граждани питат за същото. Германците си харесваха Deutsche марката, може би италианците по-малко лирата, но като цяло хората са привързани към националните си валути. Това е абсолютно нормално. Но еврото в главите на хората, които са го измислили, които са го въвели, е начин да накараме страните да действат заедно завинаги. И ако има криза, колкото и трудна да е тя, решението е евро, а не без еврото.